Скъпи братя и сестри, радвам се, че отново имам тази възможност да бъда заедно с вас в октавата на молитва за християнско единство. Както знаете, организаторите ни приканват всеки ден да насочим вниманието си към определени библейски пасажи и да размишляваме върху важни страни на християнската вяра и живот. Това ще направим и в днешния ден. Ще размислим върху откъсите от книгата Второзаконие и Евангелието според Матей, които чухме току-що. Но ще направим това, опитвайки се да отговорим на въпроса каква е същността на истинската религия. Предполагам, че повечето от вас знаят, че произходът на латинската дума религио не е напълно изяснен. В античната литература се натъкваме на различни разбирания за значението на тази дума, но в началото на проповедта аз ще се спра само на две от тях. Според Цицерон, големият римски оратор и юрист, религията е преди всичко правилно изпълнение на ритуалите при почитане на боговете. Това, което римляните са наричали «култум деорум». По различен начин разбира религията обаче Блажен Августин, който, стъпвайки на интерпретацията на Лактанций, смята, че религията е преди всичко възстановяване на връзката. Религаре. Глаголът лиго на латински означава връзвам, свързвам, съединявам. Очевидно е колко много се различават едно от друго двете разбирания за религията. От едната страна стои правилното съблюдаване на култа, а от другата страна възстановяване на връзката, на отношенията. В единия случай акцентът е поставен върху външната страна, т.е. върху средствата, а във втория върху вътрешната страна, върху целта. Знаем, че в християнската религия и двете страни са налични. Но въпросът, пред който винаги се изправяме, е къде е поставено ударението? Върху средствата или върху целта? Средствата имат смисъл, доколкото са предназначени да съдействат за постигането на целта или са се превърнали в самоцел без значение дали ни водят към целта или понякога ни отдалечават от нея. Нека да пренесем всичко това в историята на библейския Израил. Не е ли в голяма степен цялата драма на избрания народ резултат именно от неправилния отговор на въпроса за същността на истинската религия? Какво всъщност иска единия истинен Бог от своя народ? Не иска ли стриктно спазване на всички заповеди, забрани и ритуални правила, които съставляват Моисеевия закон? Не иска ли принасене на предписаните жертви при строго съблюдаване на установените ритуали? Но не искат ли това всички богове, би казал някой? Не искат ли те да бъдат непрестанно умилостивявани и благоразполагани? Ако това е така, то с какво толкова е различен този Бог на Израил, който претендира да е единствен? Ето, че стигаме до самата същност на драмата на избрания народ. Той предпочиташе да се отнася към Бога си по същия начин, по който останалите народи се отнасяха към своите богове. Израелтяните започнаха да предлагат нещо друго вместо себе си на нещо друго вместо Бога. Излишно е да казваме, че това всъщност е подмяна на същността на истинската религия. Бог не желая единствено външно поклонение, стриктно и педантично съблюдаване на всички изисквания на религиозния култ. Той иска взаимоотношение с човек. Но нека ясно да подчертаем, той иска не каквото и да е взаимоотношение, а взаимоотношение на любов. Ето защо и в самата сърцевина на закона стоят следните думи. Слушай, Израилю, Йехова, нашия Бог е един Господ. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила.
Тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти и на тях да учиш прилежно децата си и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. Да ги връзваш за знак на ръката си и да бъдат като превръзка на челото ти. И да ги написваш върху стълбовете на вратите на къщите си и на портите си. Да, именно любовта е, която изпълнява закона съвършенно. И тя не може да бъде заменена от външното изпълнение на заповедите, колкото и стриктно, педантично да е то. Но нека да се обърнем към днешния старозаветен текст, който също е от книгата Второзаконие. Ние обикновено приемаме тази книга като собствено Моисеева и си мислим, че тя е свидетелство за началата на юдейската религия. Всъщност, Второзаконие е свидетелство за опита от един доста по-късен период да се възстанови чистотата на това, което приехме да наричаме истинска религия. Какво ни казва прочетения днес откъс? Казва ни, че Божията заповед не е трудна, непосилна за изпълнение и не е далеч, а близо, в устата и в сърцето, за да бъде изпълнявана. Чухте ли това? Заповедта не е трудна и не е далеч. Защо тогава с времето се е наложило убеждението, че изпълнението на закона, на заповедите е нещо толкова трудно и непосилно, да даже и почти невъзможно? Отговорът е много прост. Това убеждение се е наложило, защото заповедите са наистина неизпълними без Бога. Неизпълними без Него. Човек сам със собствените си усилия не може да ги изпълни и тогава те за него се превръщат в непосилно бреме и робско иго. На Бога не може да бъде угодено без Бога. Заповедта, която се напомня в 30-та глава на Второзаконие, е съвсем ясно определена. Ето днес положих пред теб живота и доброто, смъртта и злото, като заповядвам днес. Какво заповядва? Да обичаш Господа твоя Бог, да ходиш в Неговите пътища и да пазиш заповедите Му, наредбите Му и законите Му, за да живееш и да се умножаваш и да благославя Господ твоя Бог в земята, в която влизаш, за да я завладееш. Без любов към Бога е невъзможно истински да се ходи в Неговите пътища и да се пазят заповедите, наредбите и законите Му. Ако сърцето на човека остана далеч, ако то не е ангажирано, външното съблюдаване на закона води до задънена улица. И преди и сега заповедите не могат да бъдат истински изпълнявани без законодателя. Ако не обичаме Него, няма как да обичаме и съблюдаваме закона Му. Ето защо е важно да подчертаем, че спазването на заповедите е винаги въпрос на любов, а не въпрос на страх. Законът сам по себе си, откъснат от законодателя, е като мъртва буква. Кой би могъл наистина да се оправдае чрез него? Религията без истинско възстановяване на взаимоотношенията с Бога е просто игра, защото нищо без Бога не ни върши работа. Можем да сме твърде заети с изпълняване на своите религиозни задължения, но ако всички те не ни водят към задълбочаване на нашите взаимоотношения с Бога, тяхното изпълняване е напразно, напълно лишено от смисъл. Много ни се иска религиозния ритуал или свещенодействието да е валидно единствено по силата на правилното си извършване. Без значение на личната вяра, без значение на нашето отношение към Бога. Защо това е така? Така е, защото личните взаимоотношения са сфера на свободата и риска. Ако отворим себе си за този Бог, Той може да поиска нещо от нас. Нали така? Ако му дадем думата и се вслушаме в гласа му,
Той може да ни накара да направим нещо, което не искаме да сторим. Спомнете си за богатия юноша, който дойде пред Исус, за да го попита какво да стори, за да наследи вечен живот. Той се изложи на риска да чуе нещо, което не искаше да чуе. И си тръгна натъжен, защото Исус поиска от него да раздаде имота си на сиромасите и да го последва. Това той не искаше да стори. Предпочете да продължи да се опитва да угоди на Бога, но без Него. Предпочете да продължи да изпълнява буквата, но да остане чужд на силата на духа. Тъжно е, че и днес мнозина предпочитат този тип религия, която се състои най-вече в правилното изпълнение на изискванията на религиозния култ. Но както стана ясно, те не искат да се изложат на риска от открити взаимоотношения с Бога, които могат да ги тласнат в посока, в която те просто всячески се опитват да не отидат. Предпочитат сигурността на това, което е пределно познато, и вътрешно се надяват, че то ще подейства по силата на това, че го вършат правилно. Точно така, както е предписано. Така се стига точно до това, за което вече стана дума. Предлагат нещо, което е различно от самите тях, на нещо, което е различно от Бога. С други думи, играят си на религия и пропускат целта. Трагично пропускат целта. А тя е една. Срещата и взаимоотношенията с Бога. Религиозният живот не трябва да е бреме и робство, а радост и блаженство от присъствието и общението с този, който пръв ни възлюби. Още първото блаженство ясно ни казва това. Какво ни казва то? Блаженни са бедните или нищите духом, защото е тяхно небесното царство. Каква е тази бедност, за която става дума тук? И защо тези хора, бедни духом, са в същото време блаженни? Става дума за бедността на онези, които нямат нищо свое, за които всичко е дар, а дарителят е по-ценен от всичко, от всеки дар, който той би могъл някога да им даде. Тези хора са наречени именно блаженни или щастливи, защото им се открила самата сърцевина на истинската религия. Понеже са разбрали, че само Бог може да компенсира истински тяхната бедност. Нищо друго и никой друг. Че само чрез Неговата благодат могат да бъдат спасени, и именно за това те са истински щастливи. За тях Христовото иго е благо, а Неговото бреме е леко. Заповедите са престанали да бъдат непосилен товар, а са станали желателни повече от злато, повече от изобилие от чисто злато и по-сладки от мед и от капките на медена пита, както казва псалмистът в 19-тия псалм. Ще се съгласите, че това е една съвсем различна картина на религията и религиозния живот, която няма нищо общо с скрупулезния морализъм и ритуализъм на онези, които всякак си се опитват да заобиколят необходимостта от истински и открити взаимоотношения с Бог. Тяхната религия е винаги трудна, мъчна, обременителна и себеправедна. Убийствено себеправедна. Убива тях и всички около тях. В тях няма от бедността на нищите духом, няма никакво пространство за Бога, няма пространство за риск, защото всичко в тях е запълнено и подредено. Ето защо там, обърнете внимание, няма и място за радост. Тяхната религия е винаги потискащо безрадостна. Християнството, напротив, е религия на радостта. Радостта
не е някакъв второстепенен ефект на християнския живот, както някои си мислят. Напротив, тя стои в самата му сърцевина, защото е плод на Божия дух и белег на Божието царство. Радостта е белег на истинския християнин. Тези, които наричат себе си християни, но са мрачни, раздразнителни и постоянно ядосани, непрестанно осъждащи и недоволни, те не са истински християни. Звучи ви може би крайно, но нека да си го признаем. Вярно е. Христовите ученици са радостни хора. Те се радват заради победата на Христос, за Божията победа в Христос. И тази радост беше възвестена още с раждането на Божия Син в плът. Спомнете си какво казаха ангелите. Не бойте се, защото ето благовестяваме ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Когато Христос се възнасяше на небето, учениците му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. Когато Филип проповядваше и вършеше знамение в Самария, нечистите духове, като викаха със силен глас, излизаха от мнозина обладани от тях и мнозина парализирани и куци бяха изцелявани, тогава сред народа настана какво, ни казва книгата Деяния на апостолите. Голяма радост. Павел и Варнава доставяха голяма радост на всички братя в Финикия и Самария, когато им разказваха за обращението на езичниците. Апостол Яков уверява своите читатели, че трябва да смятат за голяма радост, когато попаднат в разни изпитания. Апостол Йоан ни уверява, че за него няма по-голяма радост от това да знае, че неговите чада пребъдват в истината. По този начин говорят апостолите за истинските Христови ученици. Те са хора не просто на радостта, а на голямата радост, която препълва сърцето, избликва в благодарение и вика като децата в деня на тържественото влизане на Господа в Йерусалим: «Осана на Давидовия син, благословен, който иде в Господното име». По думите на отец Александър Шмеман, изключително много харесвам този отказ от неговите дневници. Началото на лъжовната религия е в неумението да се радваш, и по-точно в отказа от радостта. Не можеш да знаеш, че Бог е и да не се радваш, продължава отец Александър. И само по отношение на радостта са правилни, истински и плодотворни и страха Божий, и разкаянието, и смирението. Вън от нея телесно се превръщат в нещо демонично, в извращение на дълбочината на самия религиозен опит. В религия на страха, в религия на псевдосмирението, в религия на вината, от която няма изход. Наистина е странно, че тази религия е толкова силна не само в света, но и в църквата. Трудно е да приемем, че толкова много хора са готови да заменят с нея истинската християнска религия. Доколкото и трудно ни да го приемем, не толкова трудно ни е да разберем причината за всичко това. Истинската отвореност към Бога е риск. Начало на път, който води отвъд сигурността на морализма и ритуализма. Там, където има живо, динамично отношение с Бога, с живия Бог, там винаги и неизменно има радост. Там не е нужно да се напомня, радвайте се, защото радостта се ражда от взаимоотношенията с този, който пръв ни възлюби. Където тези взаимоотношения наистина съществуват, радостта изпълва сърцето и прилива в молитва и благодарност към Бога. Думите «винаги се радвайте» идват към нас като напомнене какви трябва да бъдем във същност, ако Бог е наш Бог и ние сме Негови люди. Тези думи са всъщност призив да се осъзнаем, да проумеем, че ако радостта отсъства, нещо не е наред, че християнството за нас се е превърнало от религия на общението в нещо съвършено различно. Всички ние трябва да проумеем, че Бог никога не изисква от нас повече, отколкото можем да извършим. Никога. Той ни е подарил, както казва апостол Петър, във второто свое послание, всичко, което е потребно за живота и благочестието. Обърнете внимание, всичко, което е потребно,
чрез познаването на Този, Който ни е призовал чрез Своята сила и слава. Благодатта разширява нашите възможности и прави всички нас способни на неща, за които преди не сме могли и да се надяваме. Така Христовото иго става благо, а бремето му леко. Когато сме съединени с Него, религиозният живот е истинска наслада. Не казвам, че в този живот няма да има трудности, скърби и сълзи. Съвсем не. Само казвам, че всичко това ще бъде преодоляно и надмогнато благодарение на Този, Който ни укрепява. Вече споменахме блаженството на нищите духом. Нека сега отново да се вгледаме в блаженствата като цяло. Те ни зоват към нечувани висоти на духовния и нравствен живот и като че ли не ни дават никакъв шанс. Не се ли сблъскваме със същото, както и израелтяните, които бяха изправени пред цялата тежест и неизпълняемост на старозаветния закон? Бедни по дух, скърбящи, кротки, гладуващи и жадуващи за правдата, милостиви, чисти по сърце, миротворци, гонени заради правдата, хулени и гонени заради Христос. Как бихме могли да бъдем всичко това? Как бихме могли? Не са ли блаженствата, както си мислят мнозина, само за малцина избрани, към които ние няма как да се причислим? Тези въпроси щяха да ни измъчват, ако Христос не ни беше дал всичко, което изисква от нас. В този смисъл, ние правим само това, което сме длъжни да направим. А сме длъжни, защото с Божията помощ можем да го направим. Невъзможното за човеците е възможно за Бога. Има един откъс от проповедите на Джон Уесли, бащата на методистката традиция, към която аз принадлежа. Откъс, който много често обичам да цитирам. Той казва съвсем простичко следното. Първо, Бог работи. Следователно, ти можеш да работиш. Второ, Бог работи. Следователно, ти трябва да работиш. Забелязахте, че най-напред е можеш. Това освобождаващо можеш. А чак след това идва трябва. И тогава това трябва не звучи никак страшно. Подобно е това, което казва блаженния Августин, когато се моли. Дай ни каквото заповядваш, казва той. И заповядай каквото искаш. Христос не просто ни казва какво трябва да направим. Той ни дава силата да направим това, което е правилно. Ако за нас религията е само съблюдаване на правилното извършване на ритуалите при почитането на Бога, а не е най-вече възстановяване и задълбочаване на връзките ни с Него, то ние си губим времето. Такава една религия е напълно лишена от смисъл. Няма смисъл да си губим времето с християнство, което не ни съединява наистина с Христос, а ни предлага всевъзможни сурогати. Както казах, нищо освен Бога не ни върши работа. Нищо освен Него. Затова и трябва да престанем да прахосваме времето си и предоставените ни възможности. Време и възможности, които Бог щедро ни дава. Да се вкопчим в Христос със всичките си сили и да му кажем, както му каза и апостол Петър, Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Нека Бог да ни благослови.